И здравейте, приятели, аз съм The Pro Gamer Self и тук с мен е Gamer Алата. И по-скоро алата. Да, А в Minecraft аз се казвам Зини, да знаете, когато играем на игри. да. И днес това е първото ми видео в YouTube с новия ми канал, The Pro Gamer Self се казва. Може да се абонирате за мен, тук що го направих. И сега с Алекс ще снимем на Minecraft, няма да ви кажа. Не ми казвай с ми. Да, с Алата ще снимаме на Minecraft. Истинското име, моето име е това. Тук на снимката ми, къде съм снимал стенската ми, заден пише името. С Windows 10 съм. Скоро си купувам нов компютър, ще снимам на Cache 2016 кариера мод. Ще ви И покажа. те хора ще ми казват, че като намерим правилния сървър, тогава ще започнем игра. Да, ние сега... В смисъл, първо видео. Добре. И да, това беше от мен. Очаквайте Заглушавам. видео на Minecraft и бай-бай.